Пусна хора, аз на силата БГ, тук с мене. БГ и Ники Четна. Здравейте! Здравейте! И Саша Ткоме. Това е втори епизод. Не. Ооо, мамайко. Това е доста голям нуб. Те са в мините, мога да ги атакуваш. Сега ще пускам планарчерка. И толкова. Е, така. Тук ще пусна няколко да му убият тук тия работи. Yes! Последните 10 секунди! Така, тук ще пуснем индиарко. Последните 10 секунди го бих на 3 звезди. Така, хора. То може да се помня да го пия, но... Да, сега ще почва да показва да получи. Аз знам как се играе. Аз знам как се играе, но това просто си. Какво е това, бе? Кое, бе? Арена 1 отклет. Тук играе малко Clash Royale. Да. Където аз съм снимал първи епизод. И втори, и трети, и четвърти, и пети, и шести, и седми, и осми, и така това си го грабихме доста. Гледайте какво става, брат. Гледай какво става. Мен не ми показа даже за купи. Ма ти... Гледай. Ти... Какво го направих? И 120 дарка. Левел 2. Каже по-гритам, ама аз то нямам да я ще правим 22 бързо. Силен, те принц откъде се падна? От Лудън чест ли? Сила. Кое? От такъв чест ли ти се падна принц? О, не знам. Май да. Да бе, то уче ги апгрейдваш. За първ път виждаш как ги апгрейдваш, нали? Силен, тия колести. Май, не на тебе? Четворки. И на мен тройки. Левел 4, левел 4. Моите бяха левел 6 като бяха. На мен четворки. Прециш колко силни тия четворки. Има хопен! Само от този мач, дали мога да се откажа, не? Направо ще спукам, не? И така, хора. Доста и кръг. Къде си този епизод, бе? Те това няма смисъл. То как ходи? Хора, това ще е за кратки епизод, съжалявам, ама... И говори нещо, де. Съжалявам за кратки епизод, защото трябва да чакам дока ми станат 42 минути. Да си примерно, че след това ще се върнеш. Това не става за... Добре, ще спра епизода.